Coи să te uai tucă, bă, de goeba? Câștigul твой не mănâncăi. Da bici ce-au gheata do dupcă. Куда им пуща на тия сега? Ого, те давай! Аре по-бързо, бе! Много ми се сере! Що не сра порано? Тия цигани не се спреха с Натюха, бе! Ало! Ало! Спрете ги тия цигани, бе! О, не! Звънна на 112! Ало! Полицията ли е? А не дигай го това! Само гледай да не се насереш! Вземи ми рикия! Рикията е багажника! Аре вече ме напъна! Това е тая камера, бе! Ui, изпазай си Значи къзо! тази стълба на ти това перде и ти тия букуци. Ще ги гарбиме тия лайнари. То богат. Добре! Аре, бе! Мама ти тъпа! Еба ти тъпия шкаф! Аре, бе, ще се насера! Това е! Какви са тия бокуци? Това е тази стрекия, бе. Пък дори за туалета хартия. Бе, мама ти тъпа, бат ти си тъпия шкаф. Вземи тази рекия. Не ми тре. Вземам го това! Това е. Амо букуци, братче. Скивай пари. Бате Радо, слушал ли си, момче? Ще го пущим у колата.